Май го пуснем. Специално за Георги Марен. Тихо. Нина, хати, само навиваш. Само навиваш и няма да се блъжиш. Специален клип за Георги Марен. Само Георги навиваш. Марен се казва човека, който липсва на морето. От тук, отдолу. Аха, така, чека. Много коня не се има. Брати, къде живее сватбата? Къде живее сватбата? Той е бифа на моето. То не е един дерт. Брат, от другата страна. Яло от тук, отдолу. Айде. Пусти го нагоре, како има тук, той големо чичудо, как искаш според па да го карам? А така? Той е моята кола. Няма нищо, не се притеснявай, не се притеснявай. Обаче ще го стариш, тъй как я дигни го въздуха. Не му е на урата, бъде се тук стана. Няма нищо, не се притеснявай. Дева. Аз се притеснявай. Виж колко съм обил авансите, че не може чак да дръпне. Да. Ала, 4 кг и половина. Хайде да има мама. Тя като види екипа и бала мамата. Ура, не стая те, та видели екипът и веднага. А тук, да му иба под катамайна, да ми на уя сега, специално за Георги Марен. Ей от тук, брат, брат. Ей от тук. Тук, ела. Не, неговата. Само крайната май закачва. Първата. Разбира се. Чекай. Бачо, дай ма съм. Чакай. Само гледайте да не тръгне рибата. Ба майката. Той има 4. Тук ще стак има, със сигурно. Само чекай тук, бе. Ягодка ти само малко. Ала и 6 без малко, да е. 6 полуна. 6 без малко, Гече 6 без малко, бати, ти първият удар. Единия майстър и го другия майстър. Много малко, виж. Ти първият удар, байо. Взема тук на брега едно зор да е на тия парчета. Значи, Видели екипа е фърк. миналия път 2 метра над водата е така. Направо скача отгоре. Супе. Кажи здраве на Гечето. На Гечето кажи здраве. Бачо, ти първото парченце. За Баш 15 минутки. Откак дори има. Трябва да го откачам. Ама мога ръки да спиме докато. Докато Искаш да го кара веднага екипата. Той бега, като види екипът и веднага бега. Виж го, гледай как е трясна. Видиш ли? Чекай сега да се снимам и аз с него. Виж го, видя ли как се кути? Ай, бъди се, покатай да ти го дам. Ба го смока го има аз. Ето и положението. Спускай го на земята. Няма, взимай ти с телефона, им да го снимаш. Аз съм Не на да видео. снимаш, ще кажат това го канал. Няма нищо, Вики. И тебе ще пуснем в интернет. Чакай да покажем на човек. Майсторе! Гече, Я говори ли това? Гече, як не ти беше за тебе, бай, от ти първото парченце. Нали специален Айде, клип, специално клипче, ще зади телефона. Я ме снимай, направи една снимка да ме я спратим на ММС. Снимките след им да търкаме снимки колкото искаш. Чекай, че на тези Шампиони! Това са шампионите от Гърция, майна. От Гърция, Гече. Сопе, къде сбяга, бе? Това е от Гърция, майна, шампионите. Само тая ли водица събра? Само тая водица, нали? Аз това е фърлиго. На какво се е фърлил? О, бачо. Да помагам ли да? Само да... Конец филмът. Гече ти мана някъде към 5 кг, ама с трофея ще те спратим снимката като стане, като дойде. Чекаме трофеят. Те са... С тези риби слагаме за хищна риба. Ту ще на скара, тая на барбекюто, ту ще го върляме сега. Чумарин ще се смее, ако му го покажете. Ние ти сега ще закачваме за сом. Сега ти ще слагаме сом, ти ще пълнем другия там, ти ще слезе. Че да снимаме масичката. Ранната маса. А сега. Дай го.
Само да не Ти объркам. сигурно, защото не сме Сода. легали за ти излезе. Содата. Забавям, той докато дойде ми излезе. На здраве. Я му дай да се пие, няма да и. Налей го. Полей го. Дали го снимаме? Макя! Чакай, че май не можем да го снимаме как му слагаме. Не може ли? Я го нали. Напий го да пее, сега той нас кара да же мреш на ракия. Но здраве. Дали му е убо? Сажат. Браво. Взема да се клатушка у желарникът. Първо мънейке. Винаги доваря детето след ти майки. А, да га. Я, учо. Я, как сега. Пусти на палка же направи. Пусти За на моята. палка же направим за моя. Може. Спри да ме снимаш с него. Айде. Иска да си уари да ибани вата. Газирам. Искаш да си уариш на мая, няма. О, той прияло. Я го. И на 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 50. Ти го напи той поръща от ракията. Он сигурно му не е добре с ръки. Виж го, пора от ракията, виж го. Той дърво. Дървото от кьорче. Той много ял, човек. Той ял. Айде, идат. Идат и почерпката, иде и всичко. Да викаме ли музиката? Ти паднал кадунчата. Всичко спада, бачо. Ай пък като спешна само 20 евро. А, така. Айде. Я. Немай мене.